вашите деца? Вижте, те нямат толкова много да повлияят, колкото очаквате, но те ще спасят детската градина. Защото в противен случай ние ще пристъпим към закриване на детски градини и ще допуснем детските градини само, които са социално слаби. В момента в детските градини има деца, които са и на богати родители, и на всякакви родители. Няма подбор в това отношение. Всички сме родители, всички работят. Разбира се, но аз казах и това. Детската градина е възможност, тя не е задължителна. Дайте да се разберем. Детската градина е онова, което обществото предоставя като възможност децата да бъдат през деня. Но тези деца, когато са през деня, трябва да се акумулират някакви разходи за тяхното ежедневие. Тези разходи някой трябва да ги плаща. Но всички родители, които работят, ще си плащат. А вече тези, които не работят, като не могат, ще си гледат децата вкъщи, след като не работят. Нали? Те цял ден ще са свободни. Не работят, защото не могат да сведат детето на градина и затова не могат да се почнат работа. Така ли? Да? Аз не знам такива случаи. Посочете ми такъв случай конкретен, да види, че някой не може да се плаща 10 градини и затова не работи. Обратното съм съгласен, но това не е. Има много хора долу, които разполагат само с един доход. Хасково не е най-високо платения град на база заплати. Искам да ви кажа нещо, че аз съм човек, който при получаване на писмени доказателства за някакви неща, винаги взема отношение. Длъжен съм. Така че, ако има подобни случаи, то си има съответно и в решението на Общинския съвет облегчаващи обстоятелства. Да, за социални слаби. Така. Има намаляне на таксите, дори има и компромис с таксите от гледна точка, някой и не плаща. Така че има всички тези случаи са обвързани. Има и облегчения. Така, тук обаче ние не спорим за това, защото в момента спорим. Аз мисля, че водим диалог. Да, то е спор. Спора също е диалог. Спора заражда истината. Тя истината е родена отдавна, ама никой не иска да я признае. Защото истината се роди преди 20 години. Истината е субективно и... Моля? Истината, прощавайте, че ви... Но защо? Вие сте за това тук? Да? И присъства единствено в личността. Затова е истина и затова е спор. По отношение на това, че казвате, че детската градина не е задължителна. Аз мисля, че истината присъства в действителността, а не в личността. Има разлика между така наречената обективна истина и субективна истина. Истината винаги е субективна и зависи от факта на възприятията на всеки един отделен човек. Затова има и съдебни органи, затова има и спор, за да се разбере коя е обективната истина, която е някъде по средата между истината на отделните субекти. Така, по отношение на това, че казахте, че... Така много далече от проблема, но няма нищо. Така, по отношение на това, да погледна на нещата. Че казахте, че градината не е задължителна, искам да поправя, че детската градина е задължителна. Това е детската градина е задължителна, поправете. 5 годишна възраст. Така, а вие прочели ли сте закона, госпожо? Кой закон? Закон, който казва, че е задължително. А знаете ли кое е задължително? Кое е задължително? Задължително е да ходят на училище. 5-6 годишните задължително е да ходят в подготвителните курсове в училищата, а не в детските градини. Прочетете си закона. Да, точно заради това е направено подготвителната детска. Да. Така. Но знаете ли каква във връзка голяма с това, част... понеже тук са и медиите, искам да прочета, има едно решение на Общинския съвет, което задължава училищата в Хасково да открият подобни паралелки за 5-6 годишните съгласно закона, който изисква задължително да бъдат те в училище. А мога ли да кажа нещо преди да го прочета? Задължително. За Аз няма да го чета. Аз само го За едно дете е голям стрес, когато никога не е имал допир с социално заведение, каквото и да е. То в един момент на 5 години тръгва и на училище. Но това не е мое решение. Това е решение закон. Това е решение на парламента, не е мое решение. Но градината трябва да бъде достъпна за всички 70. Никой не казва, че не е достъпна. Много пари. Никой не Какво община Хасково е по-различна или нашите градини са по-различни от градините в цялата страна? Не знам какво са по-различни. Предполагам, че едните градини са същите, но въпросът не издръжка, въпросът е възможност. Това са възможностите на община Хасково. Вие казахте, че понеже харесвате Димитрова, ще се водите вашето дете до Димитрова. Щом имате възможност да харчите 10 км натам и 10 км насам гориво, вие се разберете. Личен избор. Предпочитам да ги дам за гориво, но за хубава обстановка. Чудесно. Ето имате възможност за избор. Затова аз харесвам детето, което посещава моето дете. Харесвам и персонала там. Те изнемогват. Не може в една група да има един педагог
и един помощен персонал, а има 20 и не знам си колко деца. Еми ще ги намалиме тогава на 18 и другите ще ги изхвърлим на улицата. Това ли Защо? предлагате? Защо? Това ли предлагате? Добре, след като общината няма бюджет, как се откри градината Ешко-Бешко? Миналата година мисля, че се откри. Еми това е едно помещение, което беше детска градина. Трябва ли да я затворим? Значи и в квартал Бадема има детска градина построена, която никога не е функционирала като Не е градина. функционирала, защото тя беше ликвидирана преди 15 И става шивашки се. Еми, не е било необходимо. Но сега отваряме нова. Така че, ето, има ли някой Бадема, който живее? Да, живее. Така, видяли ли сте тази нова, която е до училище? Да, аз минах се да Да, гледам. ето ви една нова детска градина, която ще функционира, може би след половин месец, тъй като от нова година започва с събиране. А защо като нямаме пари да обслужваме тези градини, отваряме нова? Коя е нова? Тази е с европейски пари, госпожо. Само за една градина в Хасково ли има европейски Не пари? само за една, толкова отпуснаха. Толкова успяхме. Добре. Другите ги насочиха в Димитровград, защото власти имееше климата в Димитровград, имаха свои кмет и трябваше парите да отидат там. Това не е в нашата юрисдикция и не мисля, че е въпрос на обсъждане, Еми, къде вие отиват искате парите да и знаете защо. защо, аз ви обяснявам защо. Пък ви Добре, казвате, това не интересува. Добре, с Защо? европейски пари не можем ли да ремонтираме нашите градини? Можем. А защо не В сме го следващия направили? период можем. Това е следващия период. От 1 януари 2014 година. Ами, то като ни увеличите таксата, може и да няма нужда от европейски пари. Ами, щом така сте преценили. Аз питам на база, тези 20 лева казахте, прочетахме, че всъщност 10 лева отиват твърдо в общината и 10 лева остават. 20 лева твърдо, които ще се плащат задължително всеки месец, ще отиват твърдо в детските градини. А останалата сума, която е за храна, ще идва в общината и общината ще плаща храна. Тъй като в момента детските градини държат 500 000 лева за неплатена храна за тази година на този момент. Затова ние поемаме нещата, от тук нататък ние ще плащаме храната, а тези 20 лева ще отиват за всичко това, което е необходимо за детската градина всеки месец. А по повод храната, мога ли да те помоля само да го обсъдиш? Значи, по повод на това, което сте представили като докладна, разход за храна, включен на детските... Може ли да се представите все пак коя сте? Слава Жеко, приятно. Да, благодаря. Така, забелязахме, че в 2011, 2012, 2013 година разходите, които сте писали в първо перо, разход храна, включена детска градина по присъствие, почти остават непроменени. 1 721 578, 1 728 341, 1 735 520 лева. В следващата втора графа сте писали внесени такси, включени детска кухня по присъствие по същия начин, която незнайно защо намалява през 2013 година почти наполовина. Това е нещо, което ние не можем да разберем на какъв принцип и как е възможно в един момент в 2011 година да има събираемост 1 271 450 лева, а в 2013 година има 901 556 Защото това е до края на месец септември. Тогава не трябваше ли да има някаква... До края на месец септември има неплатени 500 000 лева. Тогава тази сума не е актуална. Не е актуална към днес. Тогава защо казвате, че липсва там пише много ясно и категорично, че е до 30 септември. До 30 септември е писано, че има 52% дадено отгоре от общината. Да, към онези пари, които са събрали до 30 септември. Тоест, ако са събрали 800 000 лева, от общината са дадени 700 или няколко хиляди лева. Или 900, 800 нещо. Това е 92% върху събираемостта. Тоест, ако в момента направим тази сума, тогава 1 735 520 за цяла година. Тогава не е реално да се смята сумата, която е събрана сега до септември месец. Вижте сега, искате счетоводни справки. Счетоводството ще ви направи тези справки. Аз не съм счетоводител. Аз не говоря за счетоводство. Аз ви казвам, че в момента има неразплатени пари, достатъчно много, за мен които това е да предположат манипулиране изискване. Манипулиране на цифри и на суми. Аз разбирам. Вие, понеже при вас всичко е манипулиране, ако искате, направете една жалба за манипулация срещу документа, че манипулира обществено мнение, понеже вие коментирате преди малко съд и тем подобни, може да заповядайте, съда знаете къде, може да пуснете жалба, че аз манипулирам общественото мнение и всичко това, че е манипулация. Нямам нищо против. Аз ще отговарям. Свикнал съм. След като вие мислите, че е манипулация,
Моля. Така. Направете още съответните една писмени дума. искания за манипулация. За мен, значи, или това, което сте писали като докладна е неточно, или е манипулация. Ще кажа защо. Защото в разходите се смятат разходи за цяла година, а приходите се смятат приходи за 9 месеца. И на база на тази разлика се смята 92% Не е от цяла общината. година. Разходите са до този момент. Искам Има само да програма. кажа, че не сме счетоводители. Мен цифрите нищо не ми говорят. Ами тогава Говорите това, че- озаптете си нещата, защото аз доколкото знам, вие май сте представители на медията, така ли? Не сте ли? Грешно Да. информация. Също както и аз нямам магазин и тази информация е грешна, държа да отбележа. Искам да разберем, аз съм една проста българска майка. Искам да знам какво ще се промени за моето дете, за да заплащам аз 70 Това ще се лева. промени, че децата ви ще могат да се хранят 4 пъти, иначе Ма те няма и да сега могат. ядат. Ми се ядат, ама кой плаща? Ама се и дохранваме като страни. Първото нещо, което детето като го вземеш Ма от градина, госпожо, дайте да гладно се съм. разбереме. Ако сте недоволна, има си начин. Недоволна Казах съм ви, срещу първо, като увеличението. сте недоволна, ще седнете и ще напишете писмено. Господин Иванов, недоволна съм от това. Второ, недоволна съм от това. Не искам моето дете да ходи в детска градина, Аз която е искам. хасковска. И като искате, Но това не ми са се дава възможностите, право. госпожо. Ние не сме европейска страна, за съжаление, въпреки че сме в Европа. Защото ако искате да знаете, не знам дали сте пътували. Град, Ами, не е обновен, нямаме бухали часовници и какво ли още не, за всичко си има пари. вижте какво. Не е за Всичко това има документи, е направено с дарения. Общината не е плащала. И искам нещо да знаете категорично и ясно. В западните страни, които сме ние част вече от Европа, Какво е личи? поличи от това, че сме членове на... Вижте, ако се заяждаме, Не нямам нищо питам, против. аз питам, искам да разбера по кое личи, Еми, личи, че сме членове на Европейския съюз. че харчим повече отколкото получаваме. Окей, добре, явно това е да си в Европейския съюз. Еми, изглежда така прави. Добре. Аз имам само един въпрос. Позволите въпреки всичко. Не иска да довърши. Добре? След това ще ви дам думата, може да се говорим колкото иска. Никъде не се осигурява в детските градини храна. Всички деца си носят храната от къщи. И нека да си носим и ние. Носете си. Ако ще е по-ефтино. Носете си. Направете си детска градина. Носете си. Правилата на тези детски градини ги определя общината. Ако вие искате да си носите, направете си детска градина, носете си, гответе си, правете си. Никой не ви спира. Община Хасково има тези детски градини, правилата са тези, ще се спазват тези правила. Който не му харесва правилата, има алтернатива. Мислите ли, че е малко несериозно? 2006 година сте казали почти същото нещо на майките. Какво значи имаме алтернатива? Ние сме граждани на този град. Им като сте граждани, Избрали сме да живеем тук, но не Добре, значи, че какво ще се трябва? подчиняваме и покланяме на всяко едно безбожно решение. Ама не се покланите, вие просто трябва да спазвате А ние просто трябва да правилата. го приемем. Ми не го Ние приемайте, утре ще като не въведем и искате. данък въздух и пак ще го приемем. Еми Защото не го искаме да приемайте, живеем данъците не ги Хасково. определям аз, определя ги държавата. Аз определям само таксите. Местните данъци и такси. Местните данъци ги определя държавата. А защо Аз само определям за- таксите. Направете разлика. Извинете, че съм невежа на тази И тема. като се не вежи, не взимайте думата. Те Слушай са ли? проценти. Така, аз искам да знам какво е направила общината. Направила ли опит да оптимизира разходите по храната? Примерно, направила ли разбивка на храната в различните фирми, като кетеринг, защото Да. не е една само фирма, и по какъв начин сте направили направили сте някакъв опит за оптимизиране на тези разходи? На някой, който да направи храна за децата на по-ниска стойност. Със Вижте. същото качество, защото смея да твърдя, аз имам 2 деца в детска градина, смея да твърдя, че храната не е добра. Не съм чул, не съм видял. Ами идете да Пак видите. трябва Това да ще пишем. ходя, ама вие защо не А сте ние се пак оплакали? трябва да пишем. Добре, вие защо не сте се оплакали писмено да кажете, господин Ав, аз имам Ама две ние деца. станахме писали. Чакайте ме. 2 деца или къде си, не съм доволна от храната, защото така. И за да завърша тази посока. Храната е дадена на тази фирма благодарение на обществена поръчка, която е огласена в съответните медии и обществена поръчка, която се гласува с Агенцията за обществени поръчки. И там, който се е явил и е дал съответни цени, е спечелил. Нито аз съм я определил, нито някой друг. А защо не се готви в градините? Защото
айде да помислим следното. Като се готви в градината, какво? Така. Може да... Трябва да има домакин, който да купува неща. Трябва да има готвач. Трябва да има леди. Така ли? Ти сега ги има. Трябва да се плаща заплати на тези. Аз ви казвам, госпожо, вие като искате да промените нещата, променете ги. Никой не ви спира. Общината не е канона, който ви задължава да отидете в тази детска градина и да спазвате. Общината е направила тези детски градини, дава е тези правила, въпросът приключва. А не е ли общината... По същия начин вие може да кажете, ма чакай сега, защо не ми разрешават тук да спирам? Аз искам тук да спирам. Нали? Ние навсякъде можем да спеем, като си плащаме, всичко става с плащане. Не знам. Аз не знам. Аз не знам. Вие не живеете в този град, вие нямате кола, не шофирате, не виждате сините зони, не виждате общинска полиция. Нищо не знаете. Ние трябва само да пишем. От тази гледна точка. Аз си говоря от гледна точка, че когато има знак забранено спирането, не може да спирате. Но вие искате да спирате там, но е забранено спирането. Изместваме много тема. Към кого трябва ние да се обърнем, за да бъдат субсидирани нашите градини и да не изнемогва нашата Към община? правителството. Към правителството. Ето, вие в момента казвате, че не сте виновен вие. Не, аз не казвам, че съм невинен, но в никакъв случай не съм виновен. Аз съм човек, който трябва да направи всичко онова, тези градини да съществуват. А вас, че не ви пука, че тези детски градини трябва да имат някаква издръжка, която издръжка общината не може да отделя повече в този размер, това си е ваш проблем. А не е ли общината инстанцията, която трябва да се грижи за градините? Не. Тя се грижи за градините до толкова, доколкото може. Тоест, поддръжката, отоплението, Ходили ли сте храната. детска градина, извинявайте скоро? Моля? Детска градина, влизали ли сте? Добре, вие нали казвате, че ви си харесвате детската Аз градина? си харесвам персонала. Тогава... Харесвам хората, които работят там. Да, и? Влизали ли сте в детска градина? Не тази, която показаха с нощи 20, защото браво, градината е уникална. Елате, моля ви се, вие сте всяка една друга детска градина. Добре, вие аз какво съм направихте? на 30 години. Така. Беше същата, когато аз ходих. Така. Вие сте родител. Да. Там има настоятелство. Да, и бях член. Така, и какво направихте, като сте в настоятелство? За този Не знаех, че трябва родителите да издържаме и обновяваме градините. Никой не ви е казал, че трябва. Вие седнахте ли настоятелството да напишете до тази община, респективно до Общинския съвет и да кажете, господин Иванов. Един стек химикали. Кой ще ви обърне внимание на писането? Така, кой ще ви обърне? Значи, То си има законов ред, има си пишем, законови изисквания. Следваме законния ред, ще дойде 29-ти, вие ще влезнете, ще кажете си миселия, довиждане. Като не ви харесва пътя и да ма няма, така ли? Не съм казал такова нещо, ви го казах. Аз така го разбирам, това е други хора. Преди малко казах, че имаме право на избор. Що имаме право на избор? Вие казвате правилата, ние имаме право на избор. Аз не съм ви задължил. Вие имате право на избор, госпожо. Нямате ли право на избор? Така е, но не, тогава какво спорим? това е другата страна на нейните думи.